Добра вечер на всички. Благодаря ви, че отделихте времето си, за да бъдете заедно с нас тази вечер, с Мина Кръстева, с господин Раленков и с Галерия Класика, за да се насладим на творчеството на Мина и да направим една хубава вечер на българската нова поезия. Т.е. поезия, родена от сърцето и душата, а не писана по поръчка. С голямо удоволствие ви казвам добре дошли и давам думата на господин Раленков, като един приятел и познавач на творчеството на Мина, да ни поразкаже малко за нея и да я провокира. Добър вечер, дами и господа. С повечето от вас се познаваме, с тия, с които не се познаваме. Аз съм Кръстю Раленков, а това е виновничката за тая творческа вечер, бургаската авторка Мина Кръстева. Морско момиче е тя и като казвам бургаска авторка, значи има хора, които пишат поезия, има хора, които пишат проза, тя пише и проза, и поезия. Това е трудно занимание всъщност, защото ако поезията представлява някакъв тип концентрация на енергетизма на думите, прозата е точно обратното. Тя е тяхното разпластяване, тяхното претърпяване. Абе, едното е като събиране на копа с едно, пък другото е като неговото пластене, нали, да го кажем като образ. Да пишеш равностойно поезия и проза е наистина трудна работа. Знам го от опит. Тя го умее. Може би защото е тая двойствена зодия близнаци, от която тук присъстват всичките с такива. Балансирана е безкрайно много като автор. Може би наистина се чете повече нейната поезия тук, но пък я превеждат в чужбина като проза. Така че това е положението с Мина Кръстева. Аз като по-скоро пишеш поезия, ще кажа няколко думи за нейната поезия. Значи, топла поезия, човешка поезия. Каза преди малко водещата на вечерта и наш домакин, че това е поезия, идваща от сърцето. Точно така е, значи наистина няма претенция в тая поезия, а има докосване. Нормално човешко докосване и даже с лека усмивка на моменти, понякога с отиване към сатира, има вкус към сатирата, но то пък кой поет няма вкус към сатирата, от Ботев насам, пък и преди това. Така че Мина се чете с най-човешкото в нас. И в този смисъл много бих искал, само че там ми е стихотворението, да ви прочета с едно нейно стихотворение, в което има и усмивката към себе си, и автоиронията и всичко това. То се казва понякога и понякога да, така просто ни се искат някакви неща, нещо ни преболява, нещо ни гложде, нещо ни е никакво такова, всички ги знаем тия състояния. За мен това стихотворение е симптоматично, аз много го харесвам. И ето ви едно човешко стихотворение, след което ще й дам думата на самата нея. Понякога имам нужда да поговоря с някого. Ей тъй, без повод и не по служба. За живота на мравките, примерно. Или за перуанската джунгла. Не, че нещо важно ще кажем. Или ще се случи невероятното. Но нишката, дето напридаме, ще ме кара да се чувствам приятно. Като път на връв ще ме свързва с деня ми. Понякога дълбоко затънал в тресавища. Понякога като дар Божий изгряващ. Нишката вездесъщата, дето като мост се възправя, да не потъна в премислици и да не литне в безкрая душата ми при безпътица. Давам думата на Мина. Първо искам да ви благодаря, че уважихте поканата ми и поканата на домакините. Аз съм щастлива, че толкова качествени хора, талантливи хора
дойдоха на тази среща. Благодаря и на домакините, че я осъществиха. Сега, понеже идвам от Бургас и по говора се личи, ще ви прочета, ще започна с едно стихотворение, което да ви въведе в атмосферата, в която преминават дните ми. Въпреки че това стихотворение е писано доста отдавна, то е от първата ми стихосбирка "Спомен с море" и е писано в момент, когато ми се наложи да напусна Бургас за определен период от време. Затова се казва "Прощаване с Бургас". По сенчестите улици на стария квартал все още се прокрадват стъпките ни огнени. Старица изпровожда с поглед любовта ни и бавно се потапя в сянката на спомени. По покривите броеници от писъци и перушина, като магнитни тегли таинственият зов на тъмната вода и заслепени от луни и шепоти нагазваме в горещите вълни на огня. По странниците на албумите пробягват спомени. Морето, пясъка, смеха. Потъвам в топлите им бездни и се завръщам в капчета сълза. А после бавно прекусявам булевардите, повтарям всяка дума, всеки звук. В 9 възела завързвам спомена за нещото изгубено, за да го отнеса със себе си далече някъде и в миг на бдение над него да шептя: Бургас, Бургас. Още едно носталгично, което се казва направо. Се казва "Родна къща". Знам, ще изчезнат босите ми стъпки. Смихът ми като в сън ще се стопи. Забравата вратите ще заключи. Ще зографи с старите стени. Дали ще ме познаеш, родна къща, с помръкнали от старостта очи? Откри измъчени врати от чакане, софра гостоприемна нареди и с чаша пълна с виното на спомена ти миг от детството ми подари. И сега да преминем към малко по-деликатните емоции. Едно стихотворение, което започва с мотото "Ще ти говоря за любов сега, а ти сънувай". Богомил Гудев. Но то се казва "Девалвация на чувствата". Не, няма да говорим за любов. Отдавна девалвирало понятие. Забързан ден, препускащи мечти, лавиращи през пречки възприятия. През време и пространство се провираме, копнеем все недостижимите неща, заместихме "обичам те" с "желаете", живеем на аванс и в самота. Какво, че все така звездите горе над нас блещукат тръпнещо в нощта? В еднодневка е превърната душата и няма място в нея за тъга. Не, няма да говорим за любов. Знам, няма време вече за привличане. Здравей, довиждане и пак напред. Какъв ти смешен порив за обичане.
а бризът все тъй влюбено нашепва мелодия от тиха песен зов и все тъй слънчев лъч погалва цвети. Но няма да говорим за любов. Ще я правим да няма да говорим. Да, може. Само, че автора не Богомил Гудев, а нашия Бой от Варна. Стихотворението е негово. Богомил Гудев е музикант. Значи той не пише той не пише текстове, текстът е на Бой Боев. Добре. Има песен на Стефан Митров. Една прекрасна песен. Но автора на текста... Да, и аз точно това щях да се намеся. После ще поздравя сега. Тук от един цикъл писмата, които ни ти изпратих, ще ви прочета само едно от тези ни изпратени писма и то се казва Кратка приказка. Искам да ти разкажа кратка приказка за един влак и една гара, сгушена в нищото и притихнала почти с лята с безкрай. Как внезапно, шумен и истински, върхлетял е влак като вятър и прогонил тихото безразличие и мъглата затъмнила стъклата й. Бил толкова невероятно шарен и така безразсъдно наперен, че тихата гаричка, като от сън събудена, просто се влюбила в него. Но влакът и той, като всички влакове, се го теглят посоките и след кратък престой, без да попита някого, безпардонно праща го нататък. Какво е останало на малката гаричка? Ден след ден с надежда да чака, пак да чуе дори тяло от някъде онова влюбено негово дракане. Но не знам, ако някой ден се завърне, този така жадуван влак, ослепяла от дългото чакане гаричка, ще го познае ли пак? Пак да се върнем на морската тема, тя колкото това е по-точно образ, не е точно, че е морето, но образът на морето, с който изразяваме някои други неща. Прилив. Вълните отмиват последните стъпки на лятото. И дирята светла на погледи огнени потъва в морето на спомен. Безмилостен есенен хлад пронизва душите ми. Открехваме плахо вратата на зимата с надежда, че е невъзможно това, което откриваме. Вълните отдавна са заличили светлата диря и ние напразно я търсим, подобно удавници в морето на спомена. Познайте, заповядайте, давам си. Аз съм безкрайно щастлива, че толкова интересни и качествени хора идват на тази среща. Още веднъж го казвам. И другото, което искам да ви прочета,
Всъщност още 2 и ще спра, за да не ви отекчавам прекалено. То се казва "С душа ме потърси". Не съм бенгалски огън. Не съм. Извикващ екзалтирани слова, разпръскващ огнени искри, изгарящи набързо, безвъзвратно, без следа. Жарава съм и тихо в мрака тлея. Не търся бурни страсти, суета. Жарава съм и под пепелища грея и топля дълго с тяло и душа. Измамните искри не са ми драги. Не ме търси с очи, а с душа. Не дай да бързаш. Има време. Жаравата не чезне без следа. В душата ти оставя малък въглен, готов във всеки миг да се взреви и пак от него огън да покълне. Ти просто с душа ми потърси. И мисля да завърша с едно, което е в унисон с сезона, в който сме и което е съвсем скорошно. Чакайте, къде си ми беше препоръчал да прочета още едно друго, ама то къде отиде? Някъде го сложихме. Прибрахме го. Айде, че ти си какво? Неясното, открито. Така. Значи, преди да приключим с пролетното, ще ви прочета едно друго, понеже господин Раленков настоя. Си го хареса. Той като си го хареса и край. Толкова по тебе. В неясното. Магистралата свърши. И кривам в неясното. Само пътища стръмни и пътечки проблясват. Но къде ми е хълмът, от който безпаметно скачах в нищото, премаляла от страх и желание? А крилете къде са, които спасяваха твърдоглавите сънища и мечтите наява? Ах, луната галевна, кой нахал ме подавя? Днес неравният път всички болки пресява. Безпристрастен и ням, той от мен ме спасява. И завършвам с "Взревени небеса", малко пролетно настроение. Полудяха вишните на двора, полудяха в своя див цъфтеж. Ароматен привкус на безгрижие, без да пита, в мен нахлува днес. И взревява зимните неволи, тъмните предчувствия за студ. И лудежки огън в миг подпалва на огрижения ден на пук. Полудяха вишните и няма кой да спре безумния цъфтеж. А край мен светът по-шарен става и прилива от нескрит копнеж. Полудяха вишните, но нека с пролетно взревени небеса вдишвам обич и пристъпям леко по дъга от кипнали цветя.